Това е за господин да кажат по телевизията, че умрам. Господин Яков, Кажете, господин Попов. направете официалното приветствие. Приветствам гражданите, роднините и приятелите на Мюнхен и на роднините от обетованата земя. Да са живи и здрави и стига с тези наводнения. До кога, бе, хора? Не можете ли да се оправите сами? Само България ще ви помага. Или е срам? Хайде, доскоро виждам. Там някой като видя... Кой да видя там, кажи? Целуни го, ако иска нещо, направи му. А ние, хана здраве! Хана здраве! А за мене? За вас поздрав от Йехова! Доста хубав човек! Ники, Как е за вас? На здраве! На здраве! На здраве! То не е здраве, обаче е готино. Когато е студена зима, трябва да се лобира. Консервираме се, значи. Да се консервира, аз ме лобира. Все едно, че съм в парламента. Измама, не е верно. Къде отиваме? Отдалече нещата са по-ясни. Човек става по-лукав. Аз си оставам все пак малкия принц. За съжаление. Да докажа. Спокойно. Е така малко ръчичките, така. И тук като влезат паричките и стават топличка. Но ти си четеш Малкия принц от време на време? Да. Аз съм тук малкият принц. Чета го непрекъснато. Но той е кратък, бе. Обаче много смислен. И всеки си го тълкува по-своему. И всеки тук си го тълкува. Разбира, да не сте от извънземното.